Тарададам! Господин Иванов, здравейте. Какво става сега? Бюджета? Спокойни сте? На първо четене? Първо гласуване? Всичко мина както си трябва? Да, минаха дебатите по малките бюджети, този на Националната здравноосигурителна каса, този на Държавното обществено осигуряване във вторник на извънредно заседание. Сряда видяхте дебата по основния бюджет, на който премина с гласуване и беше прият, което беше очакваното. Какво мислите за метафората, че бюджетът бил като Титаник? Много голям, ама накрая може да потъне. Не, аз харесах една друга метафора, която използваха така доста икономисти, че по-скоро преди имаше един бюджет, който го определиха като постна пица, а този сега го определиха като тлъста лазания. И съм по-склонен да го характеризирам по този начин. Вижте, бюджета на България е реално измерение на това как функционира икономиката и колко приходи събира държавата, т.е. колко изсветлява икономиката и колко по-малко контрабанда има. И също колко по-добре работи българската икономика да произведе повече брутен вътрешен продукт. И при тези рекордно ниски нива на безработица, увеличаващия се износ и вече говорим за 116-120 милиарда лева брутен вътрешен продукт до година, е нормално бюджета наистина да е с такива нива, които преди 10 години бяха немислими. Преди 10 години брутният вътрешен продукт беше 50 милиарда лева, а сега е 45 милиарда лева е само бюджета, без да са повишени данъците. Ама нали разбирате, че държавата не може да е най-големия работодател. 20% дигате учителските заплати, 10% административните. Какво става с чуждите инвестиции? Айде, по-ще поговорим за данъците на стари автомобили. Държавата като работодател, сега болници, учители, администрация, военни, полиция, това са функции на държавата така или иначе. И когато говорим за едно намаляване на администрацията, даже имаше днеска въпрос към вице-премиера Томислав Дончев, зададен от колега от парламентарната група на ГЕРБ. Той това каза, реформата, електронната реформа върви с сериозни темпове. Знаете колко документи отпаднаха, които се изискваха на хартиен носител от гражданите и от бизнеса. Тоест, това е намаляване на администрацията, защото сега администрацията е обвързана с един щат, който наистина има хора, които издават едни бележки и движат едни документи между министерства. Когато продължи да отпадат и да се въвеждат цифровизацията и електронни обмен на документи и дори отпадането на някои хартиени документи, със сигурност тази администрация намалява. Но вдигането на заплатите в тези сектори, както казахте, специално за учителите 20%, това е нашия предизборно така ангажимент и в стъпването на коалицията Обединени патриоти и ГЕРБ, ние заявихме, че ще вдигнаме трудовите възнаграждения на заетите професионалисти в сферата на образованието два пъти до края на мандата. Така че миналата година също бяха предприети решителни такива стъпки, за следващата година е 20%. Така че нека младите специалисти, които завършат педагогическо образование, тези млади хора, които имат интерактивен, вече така да кажем, са развити, защото просто от друго поколение, тези хора, които могат да стимулират младите да им е по-интересен учебния материал, нека и те да имат стимул да влезнат в тази система и да се задържат в нея, защото именно развитието на нацията, на икономиката, зависи от най-младите и тяхното образование. Понеже ви видях, че излязохте от стаята на Обединени патриоти, да не би да сте говорили за агенцията по вписванията и бонусите, които са си раздали там. Не, бяхме домакини тук на едни гости в парламент и затова седнахме, но наистина тези бонуси трябва да бъдат сериозно разгледани на какво основание са дадени, при положение, че знаем, че имаше затруднения в работа на търговския регистр, така че мисля, че трябва да се направи една ревизия там и да се установи кой какво и защо. Ясно, защото не се знае тези пари, нали, те са по закон, значи някой им ги е дал тези допълнителни материални стимули. Те по принцип имат и една собствена самоиздръжка от събраните такси, които е, така че наистина не съм запознал детайл, така че предпочитам да не го коментирам за момента. Добре, какво правим с старите автомобили до 2003 година, така наречените 15 годишни автомобили? Общините ще решат какъв да бъде данъка за София. Разбираме, че няма да се увеличава, но какво правим в малките населени места, защото и доходите не са като в София и да се плащат по-големи данъци. Значи, малко спекулативно е да говорим, че има вдигане на данъци по отношение на възможностите, които даде закона за местни данъци и такси и то промяната, която гледахме на второ четене тази седмица. Значи, трябва да го кажем по коректния начин.
Да кажем, че не се увеличават данъци, а не, това се въвежда една екологична норма за стари автомобили, които са и по-ниска екологична категория. Тоест, произвеждат повече замърсяване за въздуха, който всички дишаме, от най-малките до най-големите. А фините прахови частици са един основен причинител, за съжаление, четвърти белодробните заболяванията на дихателната система са четвъртите по света и в България, които причиняват смъртност. Сега дума, загрижени сте за здравето на хората. Именно, най-малкото е това, което може да кажем. И наистина виждаме последните години, не е ми откакто дойде демокрацията, че България се превърна, за съжаление, в един така едно болнище за старите автомобили на Европа. Тази тенденция трябва да се намери начин, по който тя да бъде обърната, макар и по-бавно. Защото сега хората, които ни гледат, казват как да си вземем нов автомобил, като нямаме доходи. Съгласен съм, но нека да бъдем коректни и да кажем, че доходите на населението се увеличават. Не се увеличават с такива темпове, за съжаление, които искаме. Има увеличение на пенсионерите, но това са, нали, една голяма маса от хора, над 2 милиона и 200 хиляди, които ето и за до година сме предвидили в бюджета увеличаване за всички пенсионери при изчисляване на пенсиите с 7%, като пада и тавана на пенсиите. Но да се върна на въпроса ви, по-високите данъци за по-старите автомобили, в момента данъчната система стимулира хората да ползват стари и екологично замърсяващи въздух автомобили. Същевременно хората казват, защо дишаме един от най-мръсния въздух в Европа. Значи нещата са взаимно свързани. И когато този стимул лека по лека намалява, именно сега в момента по-новите екологичните автомобили плащат в пъти повече, отколкото старите. Представете си един автомобил, произведен 2005 година, същата категория, същите конски сили и същия този автомобил, който е 2015 година, 10 години разлика, по-нов, по-скъп наистина, плаща повече. Не, логиката в целия свят е данъчния принцип, основно полагаще, замърсителят плаща. И това увеличение, което го коментирахме, 30% за старите автомобили, имайте предвид, че 30% на 40 лева са 10 лева. За такова увеличение говорим наистина, стряскащо може би звучи като процентно съизмерение, но номинално наистина говорим за няколко лева. Обяснете и това за имотите, как ще поскъпва данъка. Ако имаш едно жилище, в което го ползваш, ползваш един данък, пък ако имаш други жилища, плащаш допълнително. Пак в същия закон, който коментирахме, изменението, закона за местни данъци и такси, не отпадат права. Сега ще ви кажа каква е ситуацията в момента. Няма така свързаност между общините. Ако вие имате апартамент в София и имате такъв в Бургас, на двата може да заявите съответната община по адрес, че тези жилища са ви основни и съответно да ползвате данъчната преференция от 50% по-нисък данък смек да плащате. Сега просто само казваме така. Жилище. Може да го ползвате в момента за двете, защото общините не са... Да. Сега казваме така в закона, прецизираме и казваме общините да се свържат електронно. Тази, която говорим, е реформа в електронното управление на държавата и на общините. Свързват се електронно, проверяте кой къде какви жилища има. Ако е обявил повече от едно за основно и съответно ползва данъчна преференция, да отпадне тази преференция. Няма увеличаване на данъци по никакъв начин, ами наистина има едно равнопоставяне между тези, които имат няколко апартаменти и злоупотребяват с данъчна преференция, която могат да ползват, и такива хора, които имат едно жилище. И това е наистина за по-добра събираемост, повече пари в общините. Последен въпрос, понеже вие сте шофьор, системата бонус, маус, всъщност това само плащане на гаргите ли или наистина може да се наложи? Вижте, за съжаление, то, как да го кажем, всяка година, за съжаление, има загинали граждани по пътищата в България. Наистина, тенденцията е трайно да намалява. Аз съм, понеже имам загинали в ПТП-та и следа така живо процес. 80-те години на миналия век, когато помните, че за автомобил се чакаше 20 години да ти го изпишат от коре кома, от ти да си го купиш, при толкова малко автомобили е имало 1900 загинали по пътищата. Сега знаете, дойде демокрацията, всеки вече свободно може отиде, купува си автомобил, какъвто клас може да си позволи да си го регистрира, да го кара пътищата на България. С строежите на новите пътища и с увеличението на автомобилите в пъти, което казваме спрямо средата на 80-те години, сега загиналите по пътя са в под 700. Аз пожелавам и да станат 0. Но виждате всички комплексни мерки, които се взимат и като увеличаване на глобите, ако искате и други мерки, не взимат такъв връх, защото хората, които са джигитите на пътя според изследването, са 180 хиляди. Това са такива системни нарушители на правилата на пътищата.
И чрез функцията, която коментирахме специално за гражданската отговорност, добрите шофьори, съвестните шофьори, тези, които дават предимство на другите шофьори, тези, които спазват правилника за движение по пътищата, да бъдат стимулирани под някакъв начин с по-ниска застраховка гражданска отговорност, и тези, които са системни нарушители, съответно да плащат в пъти по-висока. Предполагам, не говорите за уикенд шофьорите, тези, които карат само събота и неделя. Не коментирам уикенд, нали, не правя разлика между тях. Наистина трябва да говорим за съвестни и за такива шофьори, които обаче не спазват правилника. Обаче това пък означава, че един път досие има водача, един път досие има и автомобил. Тези предложения наистина, понеже са в много начален етап и не са минали през нито бюджетна комисия, нито парламента, обсъждани са на експертно ниво извън парламента, дали в комисията по финансов надзор, дали в неправителствени организации, дали за страхователите. Не мога да коментирам преди дошъл при нас, просто за това общо така, това, въпрос, което ще коментирам. Последен въпрос, заговорихме тълкователните решения на ВКС, ли всъщност за ПТП-та източват този фонд, който се събира при гражданската. При гражданските застраховки. Вижте, аз при нас, доколкото разбрах вчера от дебата, е, че цялата система е обърната. Защото имате и от Борисов. Да. Да. Именно ние затова проведохме това обществено обсъждане, защото казах, за съжаление, може би няма българско семейство, което да не е засегнато от жертва или пострадало от пътно-транспортно происшествие последните 30 години. Но идеята е наистина да се намери вариант, в който системата гражданска отговорност да съществува като такава, защото и задължителна, за да няма прекомерно и увеличение пък на гражданската отговорност за всички български граждани. Те чуваме някакви стряскащи анонси от застрахователите в пъти, което също не е допустимо. И проблема, според мен, от това, което чух от дебатите вчера, без да взимам отношение, защото ние наистина вчера поканихме всички страни, за да ги изслушаме, защото ние като законодатели да разбереме обективната цялост на проблема, е, че в България може би се водят дела за неимуществени вреди, защото там се доказвали, как да го кажа, по-бърза била процедурата с свидетели, доколкото имуществените вреди, които пък и са много по-високи праговете на обезщетения, почти не съществува съдебна практика, и това е, според мен, създало се така отназад от времето, как адвокати са съветвали и са завеждали дела спрямо съда, защото там може да са по-големи обезщетенията, но са по-бавно, по-трудно доказуеми и с много документи. Защото човешкият живот е ясно, че той няма цена. Да. Няма цена. Никой не може да сложи цена на човешкия живот и на човешкото страдание. Но пък когато говорим за един общ фонд, който го събират всички шофьори, нали, като гражданския, като застраховката гражданска отговорност, той пък, нали, има и някакъв праг, който съответно после може да бъде изплатен като обезщетение. Дали за повреда на автомобили, имущество, или за, не дай си Боже, за човешки страдания. Добре, значи рекорден бюджет, така ли да го определим? 45 милиарда приходи, 45 милиарда почти разходи, знаете, с 0,5% само заложен дефицит. Покачване във всички бюджетни сектори, най-вече в доходите на населението и на пенсионерите. Добре, ще видим на второ четене, сигурно ще се скарате нещо, но пък може и да мине гладко, опозицията, както първо. Опозицията, ако бъде градивна, винаги съществува дебат, ако предпочитат с тяхните някой път трикове. Виждате, че тази седмица пак не бяха дисциплинирани в зала. Вчера имаха законопроект, който те бяха вкарали първа точка в дневния ред, и те пак не се регистрираха. Дори ангажимента си към своите закони, законопроекти, които внасят, и към техните избиратели, те дори тук не ги спазват по този начин, за мен е неприемливо. Все повече разчитате на съседите по стая, говоря за най-малко парламентарно представена партия. Мнозинството се гарантира в Народно събрание от тези наистина, които искат да подкрепят дневния ред, но наистина ангажимент на ГЕРБ и Обединени патриоти, виждате, че крехко до момента... Крехко е мнозинството, 122. Крехко е мнозинството, по този начин сме решили да управляваме в тази коалиция. Знаете, че ние сме казали, че няма да управляваме никога с да влизаме в други коалиционни споразумения с други парламентарно представени партии, които поне, сме видяли до какво доказвали. Няма гласно, няма негласно. Виждате, че ние с БСП и с ДПС сме диаметрално противоположни позиции по политиките, които се провеждат в България. Добре, благодаря ви за това интервю. Александър Иванов в предаването Пътенински лайф. Господин Владимиров, здравейте. Много ми е драго. И на мен ми е драго да ви видя. Кажете сега, този бюджет доколко се препокрива с алтернативния на опозицията? Казва, такъв бюджет не е имало отдавна. Повече приходи, 45 милиарда въобще.
Ми вижте, управляващите за поредна година приемат най-важен закон в държавата като някакъв счетоводен документ. Чуваме едни хвалби за едни числа, огромни, как ще има благоденствие в различни сектори. Големият проблем е, че ние не правиме реформи в редица сектори, които се нуждаят от много дълго време назад, от големи реформи. Къде има да започнем реформ? В здравеопазването. Вижте, здравната каса почна с около 1,99 година. В момента 4,5 милиарда. Половината от болниците, държавните и общинските, сме ги закрили в тази държава. Намаляли сме с население с над 1,5 милиона души, а здравеопазването, парите за здравеопазване са увеличили 4 пъти, а здравеопазването се е влошило. В тази здравна система и 40 милиарда да налееме, качеството на здравеопазването няма да се подобри. Това е големият проблем и затова ви казвам, че управляващите гледат бюджета на държавата не като инструмент за правене на политика, просто наливане на едни средства в определени сфери, може би предизборно до година. Виждате, че те се хвалят, че ще дадат повече пари в една или друга сфера. Образованието също е една система, която ние, за съжаление, нашите млади българи, завършващи образованието си в България, са на последните места по класации за грамотност, за адаптация към трудовия пазар. Това са все теми, по които ние действително трябва да дебатираме, да направим един качествен дебат, а не просто да се замериме с едни или други неоснователни понякога път обвинени. Казвам ви, има редица сектори, в които се нуждаят от реформа, а не просто да наливаме определени средства. Все пак това е прогноза за бюджета до година. Надявам се да има изпълнение. А вие какво предлагате? Предлагате за второ дете сумата да стане 6400 лева по модела на Орбан. Дали е модела на Орбан? Вижте, ние се намираме в демографска катастрофа. Също една голяма тема, по която управляващите те много умело я отбягват. А те все пак управляват тази държава вече от 2009 година с малко прекъсване. Това са почти 10 години. Те не взимат никакви мерки по преодоляването на демографията. За миналата година ние имаме антирекорд по раждаемост. Около 57 000 деца са родили. 109 са починалите. Без да слагаме, това е изчезването на един областен град в България, без в тези числа ние да маркираме тези, които млади българи, които са тръгнали на дългия път на миграцията. Ние се намираме в демографска катастрофа и ако не започнем с някакви стъпки сега, след 5-10 години няма да има смисъл. Това е една добра мярка, която предлагаме ние, по която ние искахме да предизвикаме някакъв голям, сериозен разговор с управляващите, защото хора около мен, хора в активна възраст, хора, които могат да имат деца, казват, че просто нямаме средства за отглеждането на второ или на трето дете, което е ужасяващо. При условие, че сме в демографска катастрофа, държавата трябва да има отношение по този проблем. Казах ви, за съжаление, не го срещаме този голям разговор страна, но правим го с най-голямо съжаление. Какво правиме с ДДС-то? Вие искахте промяна на важните стоки за хляба, но знаете, че там брашното е борсова стока и увеличаваме сега данъка на старите автомобили с 30%, за да бъдем по-здрави и да не дишаме финни прахови частици, причинени от дизеловите автомобили, тези, които са на бензин. Вижте, ние сме на последно място по доходи в Европейския съюз. При този отворен трудов пазар, при малко казах за миграцията на млади, активни хора, при този отворен трудов пазар с тези ниски доходи няма как да ги задържим в България. Затова всяка една стъпка, която е в посока на облекчаване на финансовото бреме на българите, е добра. И затова ние сме, само ние и Дания сме с единна ставка на ДДС. Разбира се, това е голям разговор. Това трябва да се направят много точни стъпки, защото това може да натежи на бюджета в приходната му част. Но ние искаме да предизвикаме този разговор, защото хляба, лекарствата, това са стоки от първа необходимост, стоки, които потребяват всички българи. Цените и на хляба, и на лекарствата са, особено лекарствата, са много високи стойност, далеч повече от някои държави в Европейския съюз. Така че тази стъпка за намаляване на ДДС на лекарства, на хляб,
е добра и ние искахме да предизвикаме сериозен разговор. Не го видяхме от страна на управляващите, напротив, вие и вчера видяхте, че пак се замеряме с едни и същи, пак излизат едни и същи народни представители, които ни връщат в историята, в болезнени теми, които предизвикат само скандали. Вместо да проведем този сериозен разговор, управляващите увеличиха данъчното време на... и то пак върху най-бедните, защото с това повишаване, особено на таксата за по-старите автомобили. Между другото, от страна управляващото от Патриот имаше едно много добро предложение, което аз от името на парламентарната група предложих да го подкрепим. Това за газовите уредби, защото ако основната цел ние да повишим данъчното бреме на старите автомобили е екологията, и защо тогава не направихме стъпката тези, които са с газови уредби, да ползват 50% намаление, защото газта не причинява такива вреди на околната ни среда. И ако това е бил мотивът, защо тогава от страна на ГЕРБ нямаше... Тук има и таксиметрови автомобили, съгласен съм, добро предложение, но да видим... За съжаление не срещахме разбиране. Така че пак просто тук ние да съберем едни по-големи суми, да натоварим най-бедното население в България, за да може да преразпределяме, пак едни средства. За съжаление, както говорят всички анализатори и мои колеги, предизборно да дадем на този лионзи, за да постигнем един предизборен ефект. Последен въпрос е, до кога държавата ще бъде най-големия работодател? Става въпрос, увеличават се учителските заплати на административните работници. Знаете, че държавата има друг тип функции, да контролира, да осъществява приходите, но виждате, че най-голема... Вчера чухте от мои... Да, това е за най-голема съжаление, го казваме. Вчера чухте от мои колеги добри предложения, които ги имаме във визията, които се казах от трибуната на Народното събрание, че държавата може да участва в нашата икономика като партньор, като инвеститор, защото ние, както се хвалят управляващите с тези излишъци, които имаме, кредитите, които те изтеглиха в близкото минало, защото те се хвалят, че България с най-ниският дълг, но те го удвоиха от 2009 година, и то с около 12-13 милиарда. Тези средства, ако бяха инвестирани в икономиката, нямаше да ми задавате този въпрос. А просто ако преразпределяме и натоварваме най-бедните, след това преразпределяме пак в държавните структури и в огромната ни тромава администрация, нищо добро не чака България. Добре, благодаря ви за това интервю. Станислав Владимиров в Патерински лайф. Бягам, аз ще си идвам за вам. Чакам те там.